Остров Содор е заобиколен от красиво синьо море. Има полета от зелени и пясъчни жълти плажове. Има реки и потоци и огньове от дървета, където птиците пеят. И мелници и въглищна мина и докове, където пристигат посетителите на острова. На острова има и много железопътни линии. Кой идва на релсите? Това е Томас. Здравей, Томас! Здравейте всички! Добре дошли на остров Содор!